Много жени усещат, че умът им разбира, а тялото не се отпуска. Безопасността не идва. Доверието не идва. Вътрешната стабилност се разклаща. Нервната система е под високо напрежение и търси вътрешна безопасност. Аз съм Радка Павлова и съм психолог и психотерапевт под развитие. В работата си използвам интегративни телесни практики и системни подходи за балансиране. Именно за това събирам реални преживявания на жени, които живеят под постоянен контрол и стрес и копнеят за отпускане и лекота в живота си. Ако попълните анкетата, която е напълно анонимна и която отнема само няколко минути, до 26 януари 2026 година ще имате възможност да получите едночасова сесия, в която да създадем вашата система за устойчивост. Линк ще намерите над видеото.